Толкова много искахте да играя тази игра, че буквално ми напълнихте главата с искания. Е, ето. Искахте, получавате. Така, първо да направим един сейв на играта. Така. След това да направим така и така. И да построим, да удължим е така леко сала. И ми трябва такова за айтеми, хващачка. На айтеми, ето това. Така. Вуаля. Перфектно. И тук забравих, че трябва и да събирам, освен да фарма. О, добре, бурята. Те са ми по-важни. Не! Как можах така сакато да го изпусна? Хайде! Хайде! Е, това буре, това буре край. Просто... три... Три... Щупи ми салагата! Проклетото нещо ми щупи... Амаха... Да ти... Е, сега гледай как, ти, как ще ти набия. Само ми ела. Дойде ми неподготвен. Ела ми под, ела, когато съм подготвен, да видиш как ще ти отворя тиквата. Не знам, що го направих това. Мисля да хвърля назад, защото имаше дъска. О, скрап. Скрап, скрап, скрап. Оф, не хванах скрапа. Тук, някакъв айтем. И за жалост има много известия. Ако, естествено, че ако не умра от глад, ще, ако не умра от жажда, ще умра от глад. Така, трябват ми пирони, а как се правят пирони? Така, пирони. Добре, имам за пирони. Ферма, ферма, ферма. Ето ферма. 4 пирона. А, тъпо въже, трябваш ми. Крафтвам. Добре, бързо, че ще пукна. Обаче не знам как се прави. Как се прави. Не знам как мога да направя ферма за дърво. Може би ако. Ако направя. А, това е някакво семе. Я да го видим какво прави. Ага. Много се радвам. Тая игра ме прави щастлив. Така, тук неща, които не ми трябват. Ма няма да е да ги взема. Така, е това. Е това ми трябва. Е сега взем всичко от това, което ми трябва. Бум. Това беше оригване. Не, корема ми. Почти също. Оф, не, не умири, моля те.
Знах си, че ще умра. Винаги умирам по най-тъпия начин. Аре, някаква храна, Варел. Варел. Някъде, Варел. Трябва да я подмамя да дойде при мен. Ела при мен, моля те. Но има пратка обаче много далеч. Аре, ела да те убия, ела да те убия бързо. Не! Надявам се клипа да ви харесва. Аз съм Бошка Джекс. Това е първи епизод от Рафт. Много се идосах. Аре, чао!